В днешната лекция ще се занимаем с материалите в 3D Max. Много е важно да кажа. Материалите в 3D Max са свързани с съответната рендираща машина. Ако рендирате, т.е. имате инсталиран на компютъра си V-Ray, ще трябва да работите само с материали, които са V-Ray. Фактически, инсталирайки си, да кажем, рендираща машина, която се продава отделно 3D Max, има няколко такива, по принцип те са скъпи, понякога струват повече, отколкото струва 3D Max. Така че в зависимост от каква е рендиращата машина, се работи с тези материали. Рендиращата машина в актуалните версии на 3D Max е Arnold. Фактически това е първото нещо, което трябва да проверим и откъде можем да го проверим. Ето тук имаме Render Setup. Когато влезем в Render Setup, тук казва какъв ни е рендера. И по принцип можем да го променим. Няма смисъл да използвате някои от другите, те са с много по-слабо качество. Фактически това, което обяснявам в старите видеа, е свързано с Skyline Render, който е някъде до към 2015 година като рендер. Ние ще работим с Arnold, тъй като Arnold е така най-новата версия на рендиращата машина на 3D Max. Тя работи с Physical Material. Physical Material означава, че материалите, с които ще използваме, първо трябва да са свързани с Arnold по някакъв начин и от друга страна не трябва да ползваме друг вид материали. Плюс това ще обясня след малко, когато започна да работя с материалите, че използвайки Arnold, фактически част от материалите, които не могат да бъдат визуализирани на този рендер, не се показват. За да работим с материали, можем да използваме ето тази икона, която е Material Editor. Фактически в него имаме две иконки, ако натиснем ъгълчето. Първата е така наречения Slate Model и тук е втория модел. След малко ще видим каква е разликата между тях. И още едно място, откъдето ги има, това е в Rendering, имаме Material Editor. Compact Material Editor и Slate Material Editor. Фактически Compact Material Editor е по-стария формат. Фактически той е възникнал в самото начало на 3D Max и в момента той не е премахнат, но може да ползвате и Slate Material Editor, който много професионалисти използват. Основният проблем при него е, че много от нещата не са ясни кое как се случва. Затова аз предпочитам, защото съм свикнал с Compact Material Editor и го предпочитам да работя, но понякога ми се налага да използвам и Slate Material Editor. Ще го покажа как изглежда и как се работи, но първо ще покажа на първия вид. Имайте в предвид, че материалите, които създавате, така че вие ще решите кой ви харесва повече. Ще се опитам да обясня кой е по-добър, но много от клипчета, които бихте гледали в интернет, тъй като това е заимствано от игри. Примерно, ако работите на Game Engine, да кажем на Unreal Tournament, там по този начин се структурират материалите. Blender работи по същия начин, така че и тук е въведен този тип Slate Material Editor. Ще започнем с Compact Material Editor. Когато го стартираме, тук вади някакво съобщение, предполагам, че има дефектни материали. Ето той ми казва, че някои материали са ми дефектни, тъй като файла, който ползвам е фактически, само да погледна, да, казва ми кои материали са ми проблематични, те се виждат и ще ви покажа след малко как ще ги поправя. Но преди да ги поправя, ще премина към обяснението за самия редактор на материалите. Как изглежда самия редактор на материали?
Така, накратко ще обясня какво е това. Материал едитор, тук обяснява някакъв материал, който е избран, бял под. Тук има различни двата модела, т.е. мога да минавам между Compact Material Editor и Slate Material Editor, в случая е избран Compact Material Editor. Тук имам неща свързани с материалите, които ги има и на други места. Фактически това е меню свързано с работата с самия навигатор, навигатор за материали. Тук имам една зона, която се наричат слотове. В слотовете мога да генерирам или да създавам материали. По принцип при мен са 24 слота, което са 6 материала в ред, т.е. 6 материала в ред и имам 4 колони, 24 материала. Това дали е достатъчно? По принцип, когато започнете да работите по-усилено, теоретично няма да работите с повече от 4, 5 до 6 материала. Докато се учите обаче, може би ще е хубаво да използвате всичките слотове. Какво е важно? Независимо в кой слот работите, примерно ето този последния, той ми каза, че е материал 34 Default, това му е името. По принцип е хубаво, когато генерирате някакъв материал, да му давате смислено име, да не го оставяте с материал 30, номера, нали, с Sharp 34, а да отивате към някакво смислено име. Какво може да бъде това смислено име? Примерно искаме да направим ламинат. Хайде да започнем с ламинат. Първо да кажа, че съм си свалил в папка, сега ще отида там, където работя, и ето имам ламинат Floor. Тук имам някакво PNG 1K, RGB, фактически ето го ламината ми. Снимка на ламинат. От Polyhaven съм го взел, там го има. Фактически избора ми е бил само да бъде 1K. Тук имам, когато съм го свалил и съм го разархивирал файла, в него има множество подфайлове. Някои от тях се създават в последствие. Примерно ето тези файлове се създават в последствие. Добавя се едно тъх в края, но има и други файлове. Сега в текстури нямам нищо, но де-факто най-важната е ето тази картинка. И тук имам пояснение, че това е за основния цвят, а това е, да кажем, за релефа. Така че започваме първо с ламината. Това са слотовете. Слотовете изглеждат като сфера в повечето случаи, но ето тук имам възможност да сменям типа на изгледа, смяна на Sample Type. Т.е. мога да ги виждам като сфера, като цилиндър или като правоъгълник. В моя случай това ще бъде като правоъгълник. Аз може би тук някъде, ето го имам ламинат Floor, но после ще се върна да го редактирам, тъй като съм загубил картинката. Сега ще обясня как се създава самия материал. Изгледа е като бокс, тъй като ще го залепвам върху бокс. Къде е бокса ми? Сега тук, ако погледнем, трябва да имам един, който каза, че е бокс 21 и си мисля, че е с... Сега ще му видя размерите, но ще го изпуснах. Не, само ми е казал, че е бокс. Добре, ще оправим нещата. Фактически бях попитан как да си направя пода. Най-лесният вариант, правя си един тънък бокс. По принцип може да го залепите към пода, който създадохме като 3D модел. Но аз съм установил от опита, когато имам да слагам някаква шарка, за препоръчване да си направя някакъв тънък бокс, който да сложа. Сега неприятен момент е, ако трябва да правя нещо за стената. Първо, задължително стените ви не трябва да бъдат обединени, защото при мен са обединени 2 по 2. Съм успял да ги обединя с Boolean Operation. Поради тази причина аз не използвам примерно тапети. Използвам цвят за работата си, за стените. Но, примерно, имам един килим, който се намира ето тук в тази зона. След малко ще го видим, ще се опитаме да го видим по-точно. Който е също един много тънък бокс с дебелина 3-4 мм. Тоест,
когато правя ламината, аз го поставям върху бокс, който е с дебелина, да кажем, може да го направите с 5-6 мм, колкото е физическия ламинат. И го поставяте най-отдолу на пода и върху него нареждате. Като обаче е хубаво да... Ето, обърнете внимание, тук имам... предполагам, че този бокс, въпреки че той може би е в някаква група и поради това не мога да стигна до него, ето в тази зона, т.е. може би трябва да го направите малко по-голям, за да мине под вратата. Така че оглеждайте се за тези неща. Ето го килима ми. И сега ще направя отново ламинат, но няма да го преименувам, или ще му сложа ламинат 2. И после ще се върна, за да редактираме този ламинат floor, който съм написал. Така, как ще създам този ламинат? Първо, празна клетка. Много е важно тя да не е заета от някакъв материал. После е много важно да промените името. Дори името да е на нещо, което съществува. Ако вие го промените, фактически няма да замените материала. Но ако почнете да промените неговите характеристики, тогава вие ще промените и материала в сцената. Тъй като има, тук е включено автоматично обновяване по подразбиране, може да го изключите, но не бих ви посъветвал. Така, свършихме с слотовете, това, което казахме. Тук да кажем sample tape. Тук е включено backlight, т.е. някаква елементарна задна светлина. Тук мога да включа фон, който съдържа в себе си червено, зелено и синьо, плюс бяло и черно. Полезно е, когато имаме прозрачни материали, за да проверим дали имаме прозрачност. След това имаме видео Color Checker, Make Preview, да направите преглед. След това имате Options и тук има някои неща. Съветът ми е да не промените неща, независимо, че ви се струват познати. Примерно включването на Manual Update трябва изрично всеки път да казвате на системата, че този материал е променен и искате да го апдейтнете. Така че не включвайте и не изключвайте опции, ако не сте наясно какво ще се случи. Top Light, Backlight, не ги промените, не им продавайте други характеристики, защото най-малкото няма да изглеждат нещата така, както са по подразбиране. Като напреднете ако решите да се занимавате усилено с 3D Max, вече ще може да се върнете тук и някои неща от тук да ги промените. Фактически тук брой на слотовете, които имаме. Имаме 3 по 2 слота, 5 по 3 и 6 по 4. Това е максималният брой. Няма да задавам никакви други стойности. Тук има Select by Materials, т.е. да селектирате обекти по материала. И тук има Material Map Navigator. Отваря допълнителни прозорци, тъй като при работа с тези прозорци отваряме съседни, т.е. допълнителни прозорци, които променяме характеристики. Минавам на този ред. Тук имаме Get Material, т.е. да взема материал от някъде. Тук имаме Put Material to Scene, т.е. да сложите материал в сцената. Фактически, ако имате в сцената имате материал и не знаете къде се намира и тук искате да го замените, може да му сложите подобно име и да го прибавите към сцената. Сега не знам до каква степен работи коректно, никога не съм го ползвал, защото ползвам винаги този третия бутон, който е Assign Material to Selection. Задавам материала и го прикрепвам към някакъв обект. След това имаме Make Material Copy, т.е. да направите копия, но то е много лесно. Хващам този материал, държа го и го премествам в съседната клетка, ако искам да направя. След това имаме Put the Library, важен бутон, тъй като материалите, които създавате тук, материалите, които обработвате, са само материали, които се стоят в този файл. Те не се прехвърлят автоматично в следващите файлове. Така че ако си имате свои файлове, с които работите, вместо да ги правите всеки път, най-добрият вариант е да си ги сложите в библиотеката. Когато изберете Put to Library,
той ще се включи и следващия път може ето тук, Get Material, да го вземете от Library. В миналото 3D Max вървеше с много голяма библиотека от материали, т.е. няколко библиотеки от материали. Вие можете да се зареждате библиотеката, но от може би 10 години промениха философията си и вече с 3D Max не вървят никакви библиотеки с материали и трябва с материалите да започнете вие да си ги правите. В миналото беше лесно, имаше библиотека с материали, да кажем 3D Max, в нея имаше дървета, т.е. дървен материал, фурнири, асфалт, бетон, цемент и така нататък. Тук ги има пак, но са много по-малко и са много по-различни като характеристика към тези материали, които бяха в миналото. Сега, много е важно, друго какво имаме? Тук имаме Show Shaded Material in Viewport, т.е. да ви показват конкретния материал, да го показва в Viewport. Ако си спомните, когато използвах картинка за подложка, фактически това е идеята. Когато сте в Shaded, много често маповете не се показват, за да не натоварват компютъра. И с тази команда или с натискането на този бутон, вие казвате показвай картинката, защото вие можете да направите материал, да го приложите на някакъв бокс или повърхност, но той да не се вижда. Фактически трябва да се върнете и тук им още Show End Result, покажи Go to Parent и Go to Forward. Понеже когато създавате материали, вие създавате иерархия като дърво. Вкарвате някакъв материал в някаква зона и има клон, в който са неговите настройки. Т.е. трябва да възприемате правенето на материала, името на материала и основната му структура, типа на структурата, която имаме. След това задаваме някакъв материал с помощта на мапинг и получаваме някакъв крайен резултат. Когато стартирате 3D Max, по принцип ето тук имаме Physical Material. Physical Material работят с Arnold рендера, което означава, че ако съм избрал Physical Material, ето тук долу имам, само че за секунда това са някакви библиотеки, ако отворите те са 3 или 4, Classic Simple, Classic Advanced и Autodesk Structural Surface Compact. Когато изберете, примерно, материал, ето тук имате различни типове материали, които са предварителни. Made Paint, матово боядисване, минаваме надолу, полиран бетон, полиран гранит, ето имаме гума в смисъл, каучук. Имаме стъкло, за тънка геометрия, за плътна геометрия. Тук имаме бръшът метал, полиран алуминиум, матов алуминий, полирана мед, само мед и така нататък. Фактически, когато използвате някои от тези материали, бихте могли да го прегледате, да му прегледате характеристиките, защото когато изберете някой по име, той приблизително е такъв, какъвто е описан, с някои малки, може изненади за нас, като потребители. Но повечето неща работят. Примерно трябва ви голд. Ето има 4 вида голд. Искате нещо да е златно. Така, от тук може да избирате. По принцип, когато изберете типа на материала си, той има ето такива табове. В тези табове има настройки. Когато изберете нещо от тук и промените нещо, ето тук в Maps, примерно ще се появят всички картинки, които сте използвали. Можете да ги задавате от ето тук, но трябва да знаете ето това нещо за какво се отнася, за да може да кажете Base Color, Refraction, Reflection, Rawness и така нататък, металност и така нататък, защото това ви позволява да оказвате материала как реагира как работи с маповете, в зависимост от това какво сте избрали. Така че основното е да си изберем типа на материала.
по-късно ще се върнем към физичните материали. Сега ще се избера, ето тук ще кликна където е Physical Material и ще се отвори един нов прозорец, който ми отново продължава да ми казва какви грешки има в материалите ми. Причината е, че нямам картинките или той не знае къде са. Тоест не са в същата папка, където са били. Сега, някакво друго съобщение ли ми е извадил? Добре, ще го оставя това отзад. Така, тук имам, сега пак да затворя табовете. Ето така ще направя. Имам Materials. Когато отворите Materials, това са типовете. Имам General, имам и Arnold. По принцип General имам Physical Material, имам Blended и така нататък. Ако искате да разберете как работи всеки един от материалите, фактически Physical материал е този, който по принцип се стартира. Всеки един от другите, това са различни типове материали, които работят по различен начин. И имаме материали Arnold, който пък има 3 подкатегории. Имаме AUF, атмосфера, имаме Matte, имаме и Surface. Фактически, аз ще ви покажа днес как се работи само с материал, който е Surface. И ще изберем един от тези материали, които са Physical, за да проверим как работи. Когато говорим за Surface, той има в себе си също няколко подтипа. Фактически, тук има Car Paint, което означава, че той е червен цвят, бих могъл да го използвам. Кликвам върху него и това е материал, с който ще работя, но цветът, въпреки че е червен, бих могъл да го променя и на друг. Бих могъл да го променя примерно на син, на зелен и така нататък. Би трябвало обаче да ме наведе, че избора на този материал е свързан, ако работя с някакви детайли или елементи, които след боядисване трябва да изглеждат като части на автомобил. Примерно използвам някакви повърхности и искам да изглеждат сякаш са боядисани с боя. Други типове има, фактически ние от всички тези неща, ако отворите и тук ще видите някакви неща, които може би подсказват, ето тук създаване на мъгла. Съветвам ви много да не си играете. Тук има с математически, с Mix Shader, т.е. по математичен модел да работите. Всеки един тип е различен. Виждате, ако се опитаме да преброим на Arnold, ще се окажат някъде към 15. Ако се върнем към стандартните, където имаме Physical, Shell Material, Multi-Sub-Object Material, т.е. на един обект поставяме много изображения и той ги пакетира и ги поставя върху нашия обект. Когато се работи с материали, имаме супер много възможности и опции. Ще избера стандартен материал, т.е. ще избера Arnold материал, Surface, Standard Surface. Когато кликна върху него, той ето тук ми се изписа Standard Surface. Така, пуснаме да затворя. Когато стартирам Standard Surface, отново ще си избера да виждам, тъй като при смяната на типа на материала, нещата се подмениха. И искам да създам този материал, като започваме от Base. Фактически Base е най-важното и говорим за Base Color. Като базовият цвят може да си бъде цвят. Ето тук имам цвят. Примерно мога да кликна тук и да му избера някакъв подходящ на базата на RGB системата, използвайки алфа или цветно сатурация и стойност. Като примерно, да кажем, понеже искам да е ламинат, той е малко сивичък, значи ще сляза някъде тук, нещо такова и ще си използвам ето този цвят. Може да работите само с цвят, но можете да работите и с map. Сега тук има, понеже има два такива бутона, тук има трети на този ред, да го кажем. Първо 1.0 означава, че това е този материал е с максимална стойност на излъчване. Фактически тук се приема, че имаме цвят на поглъщане и цвят на излъчване. По принцип можем да ги зададем по-отделно, но когато работим с 3D Max, винаги се задава един и същ
цвят или материал или мап, карта на цвета, който се поглъща от обекта и цвета, който се отдава, за да изглежда реалистично обекта. Така че това е стойността. Тук имаме обаче възможност да добавим някакъв мап. Така че този мап е свързан с стойността, като тук стойността може да я зададем с някакъв черно-бял файл, който да засилва определени участъци, определено затъмнява. Малко е сложно да се каже, трябва да се експериментира или да се гледа видео, защото има хора, които обясняват тези неща. И ето тук имам един бутон, за да добавя map. Когато избера да добавя map, трябва да го направя последния начин. Ето тук имам Maps, тук имам General и тук имам Bitmap. Bitmap означава, че ще заредя картинка. Но искам да ви обърна внимание колко много различни неща има ето тук. Примерно, Noise. Трябва ви нещо като шум. И той е математичен модел. Когато изберете, фактически вкарвате един математичен модел с шум. Шумът си има собствени цветове, за да генерира върху нашия розов цвят, да го нарека, или светло кафяв, защото тръгнах от кафяво, да генерира шум върху него. Но аз ще се ориентирам към Bitmap. Много е важно да знаете, че се намира в General. И тук, като погледнете, има Search by Name. Пишете Bitmap, за да го намерите и зад няколко битмапа. Така, когато кликна върху Bitmap, то отваря диалогов прозорец и ме праща някъде да отварям. Сега, той ме е пратил в сцената в Images, като подпапка. Аз обаче, понеже не спазвам това правило, ще отида в диска, с който работя. Аз съм в C, в папка Work, в моята папката, в която работим текущо, и сега търся ламинат. Имах папка, ето ламинат Flow. По принцип аз имам, много често практикувам да имам папка Picture или Images, в които държа всички картинки, което е много удобно, но в случай ще влеза в ламинат Flow и мога да избера ето това, което е дифузия Color. Дифузия Color означава цветът, който се поглъща и който се отдава. Вкарвам го и сега ще видим, той малко бавно загрява. И сега това са настройките на самата картинка. Какво имам в нейните настройки? Имам координати, които са свързани с така нареченото UV мапинг. Тъй като картинките винаги са UV, тук ще забележите, че имаме UV, W и WO, извинявам се. Тук имаме възможност да използваме Real World Scale. Сега какво е важно? По принцип, за да подпомогне потребителите, 3D Max, когато вмъкнете някакво изображение и го приложите върху някакъв обект, той се стреми максимално да разпъне картинката по X и по Y, като това се явява, грубо казано, картирането или мапинга, който прилагаме върху обекта. Но имаме и Use Real World Scale, т.е. да променим скалирането. Когато променим скалирането, се случва промяна на самата картинка. Фактически си представете, че ако картинката ви е с някакъв размер, няма значение от броя на пикселите. Тя може да бъде с 50 пиксели, може да бъде с 500. Когато я вкарате, тя ще се залепи върху вашия обект 100% по хоризонтала и 100% по вертикала. Като ако е бокс, ще се залепи на 6 стени. Затова трябва да сте много наясно картинката ви как изглежда. И поради тази причина тук имаме няколко неща. Първо имаме Offset. Offset означава, че може да правите отместване по хоризонтала и по вертикала на картинката. Това е с цел да настроите точното място, как започва картинката. Примерно, ако самата ви картинка не е правилно подготвена, въпреки че оттам, откъдето сваляме картинки, те са достатъчно добре подготвени и винаги застават правилно. Следващото нещо, което имаме, е тайлинг. Тайлинг означава, че правим плочки. И ето тази опция Tile е включена, която оказва, че нашето изображение
ще бъде, ако в един момент имаме по-голяма повърхност, той ще започне да се повтаря като плочка. Това е по подразбиране. Тук съответно имаме размера на тайлинг. Ако искаме да правим по-голям размер или по-малък размер, трябва да променим, фактически единицата е равносилна на 100%. Тоест, ако искаме да го намалим, сега тук може и да бъркам, тъй като сега може би е хубаво да отворя този ламинат да го видим, но компютъра е малко слаб и ще го визуализира малко по-бавно. Обикновено с така. Ето го как изглежда. Да, изглежда добре. Сега още нещо, което е, сега, ако искаме това да го намалим, само ще трябва да изчакам секунда, за да ме пусне. Сега трябва да внимавате, че се работи винаги с запетайка. Много често практикувам да намаля и да задам примерно тук 5. Да, той го написах, но така. Имайте предвид, че в момента обновява и тук трябва да обнови. Да, докара го на 0.4. Така. 0.5. Сега ще изключа тайлинга, за да видите какво се случва. Обърнете внимание, фактически картинката ми се разпъна. Тоест аз го намалих 2 пъти и тя се разпъна. Ако обаче направя обратното, вместо 0.5, напиша примерно 2, и тук ще напиша 2. Сега, ако зададете различни стойности, тук може да промените генерално. Ето, нашето изображение нарасна. Сега ще махна тайлинга и ще трябва да остане само частично изображение. Много често то се появява точно в средата на бокса. Така. Сега, другото нещо, което мога да направя, ако картинката ми, примерно, скачал съм картинка и посоката, от която гледам, картинката ми, примерно имам надпис, етикет. Нека да си представим, че тази картинка ми е етикет. Останалата ми част е прозрачна. И ще го залепя върху бутилка, но трябва да го преместя. Тогава, ето местенето, значи трябва да задам малко по-голяма стойност, тъй като ми върви с... Така. Сега. Да. Само искам физически да видите как се отмества. Фактически ето тук, където имаме, също пък може да го завъртим. Тук може да го въртим с 3D. Сега друго важно нещо, тук имаме къде ни се намира материала. Тук може да му кажем Reload, а тук имаме съответно View Image и съответно има възможност вътре да правите кроп. Като кропът е математически. Да се изразим. Не оказвате никакво влияние върху изходния файл. Така. И тук имате някои допълнителни неща, които имаме в самия обект. Така че това е фактически работата с материалите. Сега, понеже ще се върна, сега съм в този Map 23, който съм добавил. Но ако отворя ето този прозорец, тук имам Laminate. Фактически Map 23 е станал част от Laminate. Ето го мапа. По принцип мога този мап да го хвана и да го изкопирам ето тук.
Това е за гръпавината, но мога да вкарам и втория файл, който е черно-бял. Нека да вкарам. И тук е много важно, когато избирате файловете, да знаете това нещо. Вкарах го. Той ще окаже влияние, но ще трябва да се върна в... Така, тук ще го оставя едно, всичко няма да променям. Тайл включено. Окей. Нека да се върна обаче да поправя предходния материал, който е ето тук. Сега, това да го направя 1, това също е 1, това да го направя 0. Нещо друго, което съм променял. Така. Да включа тайл. Окей. Хубаво е, аз тези промени, които ги направих предварително, да ги помните как сте ги направили. И другото важно, когато се върнете в Laminate, втория битмап, който сложих на втората опция, там трябва да обърнете внимание, че имате стойност 0,0. Независимо, че сте я сложили, тук няма да имате никакъв релеф. За да имате релеф, ще трябва да добавите съответно единица. Сега тук има и други неща. Specular е отражение. По принцип може да си сложите материал, който да дава отражение. Това са едни петна, които се получават от блясъци по-точно, които също може да промените, може да кажете, че от блясъка ви е с някакъв цвят и де-факто това ще изглежда сякаш материала ви е осветен, когато е като сфера или като бокс или като цилиндър, и от блясъците, които дават обикновено само материалите, които са приложени върху цилиндър или върху сфера. Това сработва. И тук имаме, примерно, това е коефициент на прозрачност. От ето тези неща се правят, примерно, прозорци и огледала. Така, тъй като имам изгърмени материали, сега това нещо ще искам да го приложа върху някакъв материал, но ще трябва да затворя и ще се опитам да хвана този материал. Така, ще си избера местене. Искам да видя той ли е. Да, мисля, че е той. Да, даде ми характеристиките. Да, ето ги тук. Сега може би е добре да го направя малко. Тъй като аз съм го направил точно колкото е стаята ми, и тук където ми е вратата, в тази зона, т.е. на малкия размер, може би ще е добре да го направя 400, за да... Това ще го направих твърде голям. Така. И това ми е бокс 21. Сега ще си отворя материала и ще го приложа, т.е. редактора за материали, ще го приложа върху този бокс. След това ще оправя и другите материали, които имам дефектни. Много често, когато вземете нещо от интернет или от някаква библиотека, помнете, че освен модела, който взимате, с него вървят и множество картинки. Взимайте ги винаги всички тези картинки, т.е. ако разархивирате нещо, го разархивирайте заедно с картинките и го сложете на подходящото място, за да помни тези картинки. Сега, как съм избрал този материал ламинат 2, ще го приложа върху този бокс. Той се приложи. Сега ще трябва да се оправя обаче тези материали. Тук имам лаптоп скрин. Какво сигурно съм загубил е този мап. Той ми каза, че имам някаква картинка. PNG файла го няма. И аз къде ще го потърся? Ще го потърся в Pictures. Какво трябва да представлява лаптоп? Ето го лаптопа. Така. Така. Казваме, че имам грешен формат. Въпреки, че не би трябвало да имам. Да го отворим да видим.
Не, всичко му е наред. Не знам защо ми казва. Добре, ще използвам Windows. Добре, това го оправихме. Това ще бъде на лаптопа ми. Тук е ламината, ламинат Flow. Пак ще потърся картинката. Предполагам, че PNG файла го няма. Така че ще отида и ще кажа, че се намира в ламинат Flow. Ето това нещо. Така, тук имам сигурно още на някакво място съм го използвал. Да, и тук имам картинка. Сега, време е да ви покажа другия вид на редактор на материалите, как изглежда и сега ще сменя. Фактически тези материали ще ги поправя с другия редактор. Те са или са физически материали, physical material, или са Arnold Surface. Така, отивам и сменям, отивам на Slate Material Editor. Когато отворите Slate Material Editor, той има малко по-различен вид. Сега тук ви се намират материалите, от които може да избирате. Ето имате General, имате Arnold. Тук имате маповете, които са ви отворени. И тук имате материали, които са в сцената. Примерно този материал ми е развален и аз мога да го взема ето така. Само че той ми каза, че ще извади копие. Извинявам се. Нека да чухна два пъти. Така, отворих го този материал и той ми казва, че имам проблем. Проблемът ми е с някакви мапове. И първо да видим какъв е този материал. Base Color, Specular Color. Да. Ще кликнем върху него. Ето тук се отварят настройките, които ги имахме от другата страна. Някакъв PNG и си нямам изобщо идея, може би по името трябва да се опитам да се ориентирам. Не съм му дал име, така че какво ще рискуваме? Обикновено практикувам да слагам една и съща картинка. Примерно слагам от Pictures, ще използвам да сложа коя картинка? Ето TV скрина, който е. Ще го сложа. Тук също ще го сложа. Имам някакъв JPEG материал. Тоест, след малко ще видя къде ми са появили тези картинки. Те трябва да ги ползвам, тя ги ползвам само да ги сложа върху екран. Така, този сработи. Тук имам още един материал. Кликвам два пъти и той се появи. Така, VOM, някакъв physical материал. Да. Тук имам някакъв TIFF image, така че трябва да намеря някакъв TIFF image. Ами нямам ги всички картинки. Да, нямам ги всички картинки. Ами ще сложа пак тази картинка, която ползвах преди малко, която е по принцип за екрана на телевизора. Сега. Така, ето тук материала ми вече се вижда и продължавам да търся. Ето имам карпет. Това е хубаво. Когато кликна, сега тук обаче трябва да внимавате, че вижте как се появяват материалите един върху друг. Сега тук имам два материала и може да работите и тук, но трябва да сте наясно какъв материал сте избрали, къде може да закачите. Човек като посвикне, става лесно. Сега за карпет отново посочвам тук. Той ми казва, че нямам картинката, но аз имам, сега само нямам спомен. Мисля, че ето този беше. Той ще се каже след малко дали е той. И отново, ето тук картинката. Фактически може да си промените гледната точка, когато кликнете два пъти върху материала, той да се появи някъде тук. Някакъв битмап,
Котон. Да, сещам се кое е котон. Може и да го нямам. Така, кликвам върху битмапа. Така, два пъти трябва да кликна. Да мога да си извикам самото... Да. Ще вляза през ето тук, през характеристиките му. PNG, това е Darkwood, не. Ами котон пак го нямам. Фактически материал, който съм свалил, имитация на памук, който съм приложил върху леглото. Айде, ще му сложим на Skype Picture. Така. И ще се опитам да ще се върна. Така. Така и тук имам втори, така че ще използвам отново същата картинка. Така, този ми е окей, да видим, този ми остана. Той пак ще се появи тук някъде. Така, понеже сега се закачиха един върху друг. Това е Darkwood, тук имам 3-бит мапа. Той фактически е еднакъв. Имам го ето тук. Ще отида да търся ето го Darkwood. Така. Не знам защо се закачиха един за друг. Както де, ще кликна ето тук. Отново PNG, ще използвам другия. И ми остана още един елемент. Така. Сега би трябвало да се поправи. Така, имам още един материал. Сега тук е много важно да нямате такива материали с черен квадрат. Сега, ако не трябва да видите всички материали, ето тук материал, имам Get All Scene Material. Той ми казва, че ще отнеме време. Сега ще си ги извикам и ще търся повредените материали, като ще се опитам да ги оправя. Така, взел съм всички, които ги има в сцената. Така, ето тук имам някакъв материал, който е съставен. Така, това е TV Screen. Хубаво, този ще бъде поне със сигурност. Така, ID Map. Така, Darkwood. Не там бе. Така. Ще ползвам TV Screen, той ще отговори. Да, всичко стана там. Тук се промени. Фактически, когато извикате всички материали, може да видите кои са ви повредени. Така, почваме от първия. Казва, че имам някакъв стандартен материал, който е обаче като сферичка. Този също е като сфера. Тук имам пак сфера. Виждам се, да. Тук имам някакъв multi-sub object, който не се знае откъде е дошъл. Предполагам, че съм го поправил в някакъв предходен момент. Така. Гледам. Въпреки, че тук виждам едни материали, които в момента все още са ми като квадрати. Тоест трябва всичките материали да станат като сферички. Ето тук е Darkwood. Предполагам, че някъде по-надолу са другите. Тук повредихме един материал. Друг материал. Така. Отдалечих се, за да мога по-лесно да виждам и по-бързо да се предвиждам между материалите. Тук сигурно има материали, които са излишни и са правени в някакъв опит за демонстрация.
но трябва да се премине през всички, за съжаление, за да се уточни кой е дефектен. Така, тук ми се струва, че виждам сферички. Учуден съм, че толкова материали съм направил, то не се знае поради каква причина, кое ги е довлякло. Така, ето го материал, bitmap. Така, липсва ми материала, ще му сложа, какво слагах, Sky Picture. Да, на двете места сработи. Продължавам да търся друг материал. Така. И имайте в предвид, понеже използвах две картинки. А тук защо този материал не се оправи? Добре. Така че винаги трябва да си носите със себе си картинките. Така, за сега ми казва, че нямам проблеми с материалите. Натиснем Close. Сега, вижте, повечето неща са, ето тук, вижте как килима ми се видя, нещо залепих върху котката, т.е. материала на котката, който е съставния. Аз му смених картинките, може би трябваше да ги потърся но понеже не съобразих, че е мулти еди какъв си, ще видим какво се е получило. Сега, както съм тук, ще погледна перспектива в стаята. И само, че излязох. Добре. Нека така да погледна. Аха, ето тук върху моя човек съм залепил тифа. Вижте какво се получи. Сега ще застана ето така. И ще рендирам. Фактически, правилно е. Всеки един обект, който го имам, да не го вкарвам в сцената преди да съм го проверил за размери и да съм му оправил материалите. И за да кажем, че всичко, което имаме, работи, ще стартирам рендер. Когато избера рендер, ето тук имам къде ще направя рендирането, фактически на кой прозорец. Той е текущия прозорец, с който работя. И тъй като аз съм в перспектива, той казва, че е квадрат 4 перспектива. При мен е заключен, но може да бъде отключен. Ако е отключен, това означава, че ако минавате по други прозорци, в момента, в който сте в друг прозорец, ще се рендира този прозорец, който е активен. Препоръчвам да си изберете или перспектива, или камера. След това тук имам Single, е много важно да го избера, и малко по-надолу трябва да имам Save файл. Да, нямам Save файл, не е активиран. Ето тук отметката не е сложена, но когато правя единични рендери, е важно да съм избрал Single и да нямам Save файл. Когато стартирам рендера, ако всичко ми е наред, той започва да рендира. Имайте в предвид, че в момента е напълно възможно сцената ми да изглежда много странно. Една от причините е, че съм махнал тавана. И имам отвън светлина, която е слънчева светлина, която оказва влияние. На по-късен етап това нещо ще го коментирам, но важно нещо. Материалите на човека ми и на котката ги няма. Не съм ги написал като имена, за да ги разпознае лесно. И от тази гледна точка виждате какви странни неща. Все още рендира обаче. Тук Total Animation. Сега по принцип може да си отворя, ако ме пусне, да си отворя този прозорец, за да гледам колко време е минало. Фактически на доста сериозен компютър рендираше кадъра за около
10 на минути. На по-слаб компютър, примерно на този, предполагам, че ще го рендира някъде около, може би, до 20 минути на кадър. С избраните характеристики, по-късно, когато стигнем до фактическото рендиране, ще окажем какви параметри е хубаво да избирате и какви са препоръчителни и кои са необходими в екстремни случаи, т.е. когато правим нещо супер важно и качествено и искаме да го използваме не само за видео, а примерно и за някаква предпечатна подготовка. Сега, много е важно да кажем, че когато нямате използвани светлини, по принцип 3D Max прави сцената ви светла. За да работи сцената ви окей, е много важно да окажете, че даже може би е хубаво да спра, да покажа, сега ще спра рендирането, защото самото рендиране минава на няколко етапа, за да се получи максимално качествено изображение. Тъй като имам светлина, която свети в стаята и имам светлина, която играе ролята на слънце, тази светлина, която играе ролята на слънце, в един момент преосвети картината ми. Така че аз сега ще го спра. Малко ще се придвижа с камерата, пак ще се върна към същото място. Така. Малко да се върна. Може би ето така. Ще покажа, т.е. ще кажа Descent Button, Unhit All. Да. И сега би трябвало в това положение